11-ти Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 16-21 юни 2015 година Приморско Китен. Прехвърлил първото си десетилетие и тази година фестивалът събра за традиционна среща на брега на българското Южно Черноморие стотици последователи на музикалното фолклорно изкуство. Любезни домакини на форума бяха кметство Китен, Народно читалище Свобода 1948, град Китен и община Приморско. Еврофолк Черно море е част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Медиен партньор на фестивала за поредна година беше интернет-телевизията Еврофолк. Хиляди телевизионни зрители и потребители на глобалната мрежа от цял свят имаха възможност да проследят наживо всички концертни програми и официални церемонии, проведени в рамките на фестивала. Заредени с приповдигнато настроение, мнозина от изпълнителите и художествените ръководители на съставите дадоха интервюта за медията и споделиха причините за участието си в Еврофолк Черно море. За първа година ние така ни се стори удобно хем да го съчетаваме с почивката, хем да ви и посетиме като награда за цялата година труд и усилия. Изживяването е прекрасно. Ние сме за втори път тук, участваме в фестивала, така че харесва ни. Какво ви върна? Сцената, усещането и морето. За първи път участвам на Еврофолк Черно море. Това, че сцената е разположена в парка, това е много хубаво. Бяхме позабравили малко тръпката от такива фестивали, такива събития, но видяваме, че всичко ни е познато, всичко ни е така, на нас ни е хубаво. Началото на таз годишното издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2015 беше дадено с официално откриване. Церемонията се състоя на 19 юни на лятната естрада в морския парк на град Китен. Зад нас е паметта на предците ни. Пред нас са очите на децата ни. Добър вечер, дами и господа, уважаема публика, гости и участници. Започва официалното откриване на таз годишното 11-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2015. Позволете ми да ви представя господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Сега ще го поканя пред микрофона, за да открие фестивала и да приветства всички гости тук, публиката, участниците в Еврофолк Черно море 2015. Господин Николов, микрофонът е ваш. Добър вечер на всички зрители. Добър вечер на всички участници. Искам да пожелая на всички здрави и успехи и да продължат с това най-важно дело – запазването на нашите български традиции, запазването на духа на нашите предци. Единствено така можем да просъществуваме в бъдещето. Искаме да благодаря на общинското ръководство на община Приморско, на кметство Китен, за предоставените сцени, за цялата помощ в организирането на това мероприятие. 11-то издание на фестивала Еврофолк ще започна след малко. Благодаря на всички участници и обявявам 11-то издание на Еврофолк Черно море за открито. Еврофолк Черно море. 11-то издание на вече утвърдения културен форум се открои с изключително силното представяне на участниците, с внимателното отношение към подбора на произведенията и художественото им сценично представяне, с мотивираното участие на изпълнителите и с непоколебимата им воля да съхранят и предадат в годините напред наученото от предците. И тази година на сцената на Еврофолк Черно море бяха представени безценни образци от фолклорното ни наследство. С
старинни песни, хора, обичаи и носи някой на повече от 150 години. Песните, които ги изпълняваме, ги учим от нашите баби. Тази година сме включили една песен, която е изцяло от нашия край за нашето село. Коя е тя? Как се казва? Излезни, майчо, погледни. Там се разказва за едно момиче, което казва: излезни, майчо, погледни, какво хубаво слънце е изгряло в нашето село Егрешко. Костюмът е автентичен, всичко е правено ръчно, шито е на ръка. Това са го правили нашите баби, прабабите ни, и така се предава от поколение на поколение и се запазва костюма. От кога датират тези облекла? Ами те са на доста години, но 100-150 години има. Във всяко едно семейство има поне по няколко. Прави се на всички момичета, на снахи. Абсолютно, има ли момиче в семейството, има за нея носия. Ние сме потомци на банатски българи, които след Чипровското въстание и след това, след освобождението на България, се завръщат в пределите на майката родина и се настаняват, или по-точно отдават и се места в няколко селища на България. Това е Гостиля, Бърдарски Геран, Асеново и така нататък. Годините, прекарани в Банат, оказват своето влияние. Значи, усеща се унгарското, румънското, сръбското. Значи, от всички народи там сме заимствали по-малко и естествено българското. Диалекта? Диалекта си остава банашки, с леко по-различен от българския. Но разбираем. Това е накично кърпиче. И той конгята. На времето така бабите са ходили и са седели по цяла седмица да женат, да копаят, така се спали. Това е дрещчето. Дрещчето. Отдолу това е сукното. Дрещче с сукно. И отдолу това е фустата. Съдължително фуста трябва да се има. Фуста, поли и престилката. Най-важното е, че престилките са бродирани и са ощиркани или колосани. Ако ги пипнете, те просто могат да ви срежат, както казват. Женската фолклорна носия се състои от кошуля, кошак, пещемал и шарени чорапи. Това модел на автентична носия ли, или истинска стара носия? Отчасти е истинска стара, отчасти и модел. Носим си песента от Велинградска община. Ние сме от Велинградския край, но сме преселници оттам и сега сме в Пластина. През кои години са се преселили от Велинградско в Пластина? Това се е случило точно 1951 година. И от тогава вече живеем и сме раждани в Пластина, но крайна сметка не забравяме кореници, които са точно от Родопите, от Пиринския край. Колко песни имате съхранени, събрани? Аз не им знам броя. Хиляди, може би. Аз не им знам броя. Поне аз песните, които ги знам. Наистина не им знам броя. А от кого черпите? Ами предимно от възрастни хора. Нали сме слушали много от тях песни. Също така и от нашия край, ако мога така да кажа, от Пиринския, Родопския край. Имаме контакт с хората, които живеят там. И черпим много голям, богат материал от тях. Нашия съпровод е с тамбура и тарамбука. Младите интересуват ли се от този фолклор? Да, интересуват се. Значи нашите майки, дядовци, бащи са ни ги предали на нас. Ние ги предаваме на нашите деца. Неговата дъщеря също пее в нашия състав. Моя син е тамбурист и на следващи предаваме ги. Да.
Как привлякохте тези деца? Ами те са наши внуци. Главно дъщери, внуци, но имаме и новопостъпили, които нямат роднински връзки с нас. Други, които сега са новопостъпили в състава, са пак с происход от село Венец, макар че живеят в Стара Загора, идват редовно на репетиции и участват вече втора година с нас. Стараем се да намираме оригинални песни от нашия край. И това е все по-трудно, защото все по-малко се намират хора, които да знаят такива стари песни. Но до сега успяваме да намерим такива песни, които не се изпълняват масово, са от нашия край и мъчим да ги популяризираме. Зад нас е паметта на предците ни. Пред нас са очите на децата ни. Децата, цветът на всяка нация, надежда и радост, умиление и гордост. В 11-то издание на фолклорния фестивал Еврофолк Черно море имената си като участници записаха и голям брой деца. Сред най-малките участници беше 5-годишната Николета Христова от село Мерданя. На сцената с много песни и танци се представиха и деца от Пловдивското село Цалапица, от Русенското село Долна Студена, от Софийското Нови Хан, от Крумов град, от Сливен и много други. Аз свиря на Джура Гайда от 2 години. Покрай моето село, покрай Сидянки, когато сме се събирали на сборови, фестивали, конкурси, хареса ми много и така се запалях. А кое е твоето село? Село Драгоданово. Някой в рода свири ли? Прадядовци са има, които са свирели. Най-вече постоянство трябва да има. Всеки ден свиря. Един мой урок продължава 1 час, обаче отделно вкъщи само трябва да се упражнявам. На 14 години съм. Солистка съм в младежки танцов ансамбъл Браво, прочиталищка Джимитър и се занимавам с народно пеене от 4 годишна възраст, също и хоре на народни танци от вече 8-9 години. С какво фолклора те спечели толкова много, че си посветила почти цялото свободно време на него? Ами аз съм закърмена с българската народна музика, защото първо майка ми е ръководител на нашата формация и тя също е народна певица в ансамбъл Сливен. Какъв е подходът при децата? Как работите с тях да ги мотивирате да играят по този начин? Да ви кажа, много забавно. При всяко дете индивидуално, всяко дете си е различно, се синхронизираме след около 1-2 месеца и започваме вече да си работим. Говориме си много, освен че танцуваме, обясняваме си, разказваме си едно време как се е танцувало, за носиите си говориме. Казваме да има повече култура, не само танцова, но и по принцип фолклорна. Фолклорният фестивал Еврофолк Черно море е с конкурсен характер. По регламент участниците бяха оценявани в 6 жанрови категории. Групи за народни песни, танцови състави, фолклорни ансамбли, формации за стари градски песни, колективи за пресъздаване на народни обичаи и индивидуални изпълнители. Отличията бяха отсъждани и в 2 възрастови групи. Оценяването на изпълненията на участниците беше поверено на жури в състав. Маестро Георги Янков, диригент и музикален специалист, и госпожа Марияна Нуцова, програмен директор на интернет-телевизията Еврофолк. Журито определи носителите на почетни знаци, грамоти за съществен принос при съхраняването и популяризирането на музикалните фолклорни изкуства, диплом «Откритие на фестивала», диплом за приемственост между поколенията на името на създателя на музикални празници Еврофолк Илиян Николов, лауреатски звания, предметни награди, препоръки за участие в Европейския и Световния шампионат по фолклор от системата на ЕАФ, званията маестро и маестро-академик за художествените ръководители. Освен високите отличия, участниците получиха и точки
за класиране в световната ранглиста по фолклор – инициатива на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Журиращият състав излъчи и носителите на първи награди «Златен орфей». Достойно се представихте и в това издание на Еврофолка Черно море. Да припомним за кой път участвате в този конкурс. За пети път специално в този конкурс. И това е трети златен орфей, първа награда, за което много благодаря на организаторите на този прекрасен фестивал. Благодаря на журито за оценката, за това, че оцени труда на всички тези жени. Чувстваме се много щастливи, естествено. Дай Боже и занапред такива добри изяви. Много съм щастлива от това, че имам млади хора, които обичат българската народна песен и с достоинство носят българската народна носия. По принцип пеем обработен фолклор, акапелно пеене. Представихме песента «Бояна войвода» и малка мома Двори Мете. Това бяха двете акапелни песни, които представихме. Отделно имахме и солови изпълнения. Подкрепят ни всички хора около нас, читалищно настоятелство, подкрепят ни кмета на село Мерданя, подкрепят ни публиката, подкрепят ни всички, които обичат българския фолклор и ценят труда. Ценят труда и това, което постигаме. Това е създаден точно преди 9 години, при стойния юбилей следващата година, надявам се, може да бъдем заедно на юбилея. Тук за първи път участваме. Аз съм участвал с други групи в Велико Търново на Балкан Фолк и оттам имахме покана за тук и решихме да дойдем да ви посетим. Че ние подбрахме песни, които най-добре бих казал, че звучат в нашата формация. Имаме над 60-70 песни в репертуара си. Така струва ми се, че те са по-непознати песни за слушателите и за публиката, може би и за журито, и се спряхме на тях. Иначе репертуара си го подбираме от преди всичко от литература, която имаме така издадена през годините. И подбирам песни не много пяти, в същото време да имат богата хармония, да пасват на жените, които участват в него. И най-хубавото бих казал, че имаме прекрасен оркестър, прекрасни музиканти. Гадолари, кавал, битов тъпан,
И това нещо общо, като се обедини, се получава резултата, който... Радвате ли се на тази първа награда? Се радваме. Тя няма да ни е единствената. Ние имаме доста награди от други форуми, в организирани в страната и така на ниво Балканфол, национални. И радвам се най-вече, че ще допринесеме за колекцията в нашето читалище. Така ще зарадвам и ръководителите на читалището за поредния ни успех. Танцов състав Студенинска традиция от село Долна Студена, община Ценово, област Урзенска. Сформиран е през февруари месец на 2013 година. Само две години? Да. Преди само две години. Чия беше идеята? Как започнахте? Съвсем случайно. И смятам, че се получи много добре. Всички са от Долна Студена? Всички, да. Какъв репертуар се състезавахте в този конкурс? Първият танц, който се представихме, беше надиграване, шопски танц. Вторият също шопски танц, много силен. Шопска сюита се казва. Тук за първи път ли участвате? Да, за първи път участвам. Получихме покана за участие и преди това не бях чувала, че има фестивал и много се зарадвахме всички. Успяхте ли да съберете впечатления? Със сигурност. Много и много добри. Всичко беше прекрасно. Всички изпълнители, танцори, костюми, настроение. Гран-при Златен Орфей на 11-я фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2015 получи ансамбълът за изворен фолклор Изворче към Народно читалище Христо Ботев 1914 Крумовград. Изпълнителите от източните Родопи спечелиха с изключително стойностен репертуар от песни и обреги от Крумовградския регион. Сценично представене с висока художествена стойност, отлична постановка, богати костюми с оригинална визия, постигната приемственост между поколенията.
чуем как се радват победителите на това издание на Еврофолк Черно море. Много се радваме, развълнувани сме сега в момента. Ние се готвихме дълго, миналата година бяхме тук, стигнахме до финала и с класиране за световното. А тази година направо си го грабнахме. Ние с такава цел дойдохме. Благодаря на момичетата и момчетата, че положиха през цялата година много големи усилия. Благодарение на техния талант и труд, това се случи. Всички песни, които ги изпяхме, са от нашия край. От Родопите са. И сега вече ще имаме втори диск, който ще остане за спомен на всички, за поколенията, за нас, за да можем да съхраним наистина тези песни, които са пели нашите баби и дядовци, майките, бащите ни, а сега учим и младите да ги пеят. Нашия костюм е тип саече от източните Родопи, ризите. Те са бели с много интересни кенари. Аладжа или това е сукмана, който е с две цепки от двете страни. Престилката е червена, с ресни, които са зашити. Другото, в едни от селата тази горна дреха се нарича салтамарка, в егрек се нарича кюстия. Това е булченско купило се нарича, понеже са го купували и са обличали само булките. И тя е много стара. Изработено е специално от шаек и сърма и злато. Пафтите са също много интересен елемент. От прабаби се пазят много внимателно и се предават от поколение на поколение. Ей, тези маниста са купувани от Одрин, от Димотика, от Комочини. Нашите са го наричали гюморджина. Нашите деди, прадеди, които са ходили да търгуват там, да носят от тук стока и да купуват, винаги са носили по нещичко за булките, да бъдат красиви. Кърпата, бялата, която е официална, винаги с дантелка от края, която завършва. Следващия елемент, това е, нашите го наричат, в едно от селата го наричат тура, а в другите села го наричат фес. И това е нещо, което се използва повече при сватби, празници, където наистина жената трябва да подчертае своята красота. Различните села различно са ги правили. Нашия състав е сборен от различни села в Крумоград и затова има и неща, които са си типични за дадено село. Ние искаме да благодарим на община Крумоград, която винаги застава зад нас и подкрепя нашите изяви. И най-вече на нашия кмет Себихан Мехмед, която ни изпрати с пожелания и каза, че мислено ще бъде с нас. И още веднъж искам да използвам микрофона и да й благодаря от сърце. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черноморе 2015 вече е факт. Десетките часове с фолклорни изпълнения, филмирани и архивирани за поколенията, са още една стъпка в мисията да се съхрани идентичността на нацията. Най-стойностните изпълнения на участниците предстои да бъдат включени и в телевизионната продукция от документални филми и седмични предавания на Еврофолк ТВ и излъчени в национален и световен ефир. Тази годишното издание на Еврофолк Черно море беше официално закрито от президента на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, господин Калвян Николов. Благодаря на всички участници. Без вас 11-то издание нямаше как да бъде факт. Щастлив съм, че мога да бъда на тази сцена и да пожелая здраве на всички, които се занимават с това най-важно дело, за да може да ни има в бъдеще като
една просперираща нация, дай Боже. Надявам се, че в следващите години ще бъдете също тук с нас на сцените на Приморско, Китен или дай Боже може и някои други градове да бъдат включени в фестивала. Обявявам Еврофолк Черноморе 2015 за закрит. Да ви е честит! Както му отива на всеки фолклорен празник и това, 11-то издание на Еврофолк Черноморе завърши с голямо общо хоро. И разбира се, с хубави пожелания и обещания за нови срещи. Ние ще си тръгнем много радостни и щастливи, а на вас да ви пожелаем здраве, дълги години да организирате такива фестивали. До нови срещи, работете все така с децата. Благодаря, успехи на вас. Надяваме се във Велико Търново да се видиме до година или по-до година. Освен сега да ми обещаете, че ще ви видим и на световния шампионат по фолклор. Със сигурност. Там сме. Нали? Да. Благодаря на вас и нека успех и за напред на този фестивал, за да може да се виждаме също. Успех на фестивала и успехи в разпространението на народната музика, защото все по-малко остава истинска народна музика в българския ефир.